Така ли ще рисуваш? Да. Понеже няма... Давам те целия или само рисунката? Не, целия трябва. Само някъде до кръста. Ма той трябва също да се вижда. Трябва да се виждаш. Да. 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 Напускам ли? Да. Искаш ли само на края, където завършва да имаме една сцена заедно, нещо като как вървим или нещо такова? Не. Добре, искаш ли да пробваме просто да го имаме за всеки случай? Не, за сега не. За сега не. То, за сега. Той да. Виж ли сега или просто не? Край. Благодарим много. И пак той ти. Той ти завърши. Да. Вече, като измислите самите надписи, да. Ще ми кажете. Окей. Но, или тая, или другата седмица,